Marians, kare? Kare bine? Are Marians? Marians, kare? Ia. Ia cu duhă. Котима. Котима Мариански. Мариански. Ма, не са, че им пречиш да гледам. Колко часа, Мариански? Ще ти кажа колко часа. Ма, първо ще пукам главата, да знаеш. Колко килограма тежиш? 77. 77 на килограм. Его Иван. Ти не мога да се тук.